Благодаря ти за вълчета победа. Благодаря първо. Добър вечер на всички. Много важна и трудна победа за нас. Много положение изтървахме, накрая можехме да си изпатим. Но важното е, че се поздравихме с 3 точки и готвим следващия матч. За втори първия матч се получава Берло да изпуска положение да си реши матча с втори гол и накрая малко или много има трепене, защото всичко може да се случи. Да, така е. Той има закон в футбола, като ни вкараш, ще се вкарат. Днеска не се получи, което е радващо за нас. Надявам се за напред да вкараме тези положения, които създаваме, защото днеска създаваме 10 положения, които за цялото сезон не сме създавали толкова. Надявам се следващия мач да ги реализираме и успехите да ни са по-убедителни. Големият ми лежа. Благодарим. И аз благодаря.